Първи трактори се появиха в Белгийската столица Брюксел. Това се случва ден преди планираното за четвъртък блокиране на града, когато лидерите на Европейския съюз ще се съберат за среща на върха. Земеделските производители блокираха още пътни артерии в Белгия, като се опитаха да нарушат търговията в големите пристанища, продължавайки да настояват за отстъпки с цел да получат по-добри цени за продукцията си и по-малко бюрокрация, свързана с работата им. Очакваме 400 трактора. Някой казват, че дори около 1000. Така че Брюксел ще бъде напълно блокиран. Подписването на споразумения за свободна търговия с Чили, Нова Зеландия и Меркосур ни вреди, защото те не произвеждат по същите норми, които ние трябва да спазваме. Могат да залеят пазарите ни с продукти, които наистина не са със същото качество. В съседна Франция протестиращите фермери засипаха стор правителствените учреждения и обсъдиха париж с барикади от селско техника и бали сено, които затрудниха движението. Въпреки широко разпространените неудобства, правителството на министър председателя Александър Декро се отнася изключително предпазливо към протестите, които са предимно мирни. В момента Белгия председател на Европейския съюз и Декро заяви, че ще разгледа въпроса по време на срещата на върха като късно допълнение към дневния ред. Той ще бъде съсредоточен върху предоставянето на още помощ за Украина след нахлуването на Русия от преди почти две години.